Ударен съм, ей! Не, давай, аз се снимам. Ето. Давайте по-бързо се изтеглете. Нашата славна дружина до Амина. Ево насам, мечка. Чакай да го снимаме! Клеймора! Жаваше ли си? Ела сам, мечка, те интервюирам. Ето сега, това е тук главния виновник. Ето сега, това е героя. Не, всъщност не е героя. Така да се каже, не е героя. Ето, снимай там. Снимах, ходи да снимам Клеймора. Добре. И виж, че не тръгна нагоре към лицето, удари. Да, долу в краката, да. Добре. Да, вече